Нищо не става добре, че вътре паркира тировете. Нещо. Плата да бъде паркинг да гън. Плата да гън. Нещо. Тук ли така правят? Да? Няма и за остановите. За паркинг, госпожо. Остановите за 13 тровея. А що бея, би го магат. Само 28 от рушите се бава магат души така. Отделно от дългите се бава магат души така. Сега колко са на линия? В смисъл, колко има читави? Сега има само до 13. Ясно какво. Има 4 са от дългите и... От тия... Как ги дъждовниците? Но всичко се е скъпало, всичко си е ба мънята. Ти като завари дъжд, бати и И докара, не нови докара, и втора употреба. Знам. Само русите ще бея. Ние ги викаме дъждовници, защото завали дъжд и почваме да ги прибираме. Аре, аз че дом в тебе не е